Аз играх Майнкрафт, пуснах си сървър на Creative да направя да Backrooms, ще имат скоро това видео и ми пусна тук. Прекрасно! Обаждайте се на Мунджак да питате защо имам кръст сред нищото. И защо има бъгнати овце насред нищото. И защо ме е спална тук някъде. Открих нов Fireland. Fire нещо. Firelands. И по-големия въпрос е това е най-странното нещо, което някога сте виждали. В облак дървета. Това е най-странното нещо, което някога сте виждали. Ще си го скриншотна. Толкова съм изумен. И надявам видеото да се е харесало. Чао!